Добре дошли в света на мистериите и легендите. Днес ще се потопим в дълбините на две от най-загадъчните места на планетата – Бермудския триъгълник и неговия брат в Дяволското море. И в двата триъгълника често бушуват силни бури и се образуват огромни вълни. Тези региони отдавна са обект на безброй легенди и теории, които ни карат да се чудим дали има нещо повече от обикновените природни явления зад всички тези мистериозни изчезвания. Бермудският триъгълник или триъгълникът на смъртта е регион в северната част на Атлантическия океан и се намира между Майами, Бермудските острови и Пуерто Рико. От векове се носят истории за кораби и самолети, които са изчезнали безследно в този район, без да оставят никакви следи. Това е едно от най-трудните трасета за преминаване на кораби, които пътуват от Америка, Европа и Карибите. Има твърдения, че Бермудският триъгълник е прокълнат заради десетките изчезнали кораби и самолети там. Още през 15 век, когато Христофор Колумб плавал към Новия свят, написал в дневника си, че огромен облак от пламък се разбил в морето, а в далечината се появила странна светлина. За последните 100 години там са загубили живота си повече от 1000 души. Историята на Бермудския триъгълник започва през 1945 година, когато 5 американски торпедни бомбардировача, известни като Полет-19, изчезват по време на тренировъчна мисия. Всички 14 мъже на борда на самолета се изпаряват, както и 13-те моряци и лодката им, които тръгнали да търсят екипажа на самолета. През 1918 година огромен танкер, пътуващ към Америка, мистериозно изчезва. Всички 309 души на борда изчезват безследно. След като не успяват да стигнат от Балтимор до Барбадос, търсачите се върнали назад по маршрута си, но никога повече не се появили. Една от най-популярните теории е, че извънземни отвличат кораби и самолети, за да ги изучават. Някои вярват, че Бермудският триъгълник е мястото, където се е намирала легендарната Атлантида и че останките от този изгубен континент създават енергийни полета, които причиняват смущения в електрониката и навигацията. Друга теория предполага, че в Бермудския триъгълник има портали към други измерения или паралелни светове, през които корабите и самолетите изчезват. Нека да погледнем сега и Дяволско море. Дяволското море, или още известно като Драконовия триъгълник, е регион в западната част на Тихия океан, близо до Япония, който от векове е обвит в мистерия и легенди. Точно като Бермудския триъгълник, Дяволското море е известно с множеството си мистериозни изчезвания на кораби и самолети. Една от най-известните легенди разказва за огромния флот на монголския владетел Кублай хан, който през 13 век се опитва да завладее Япония. Никой не е могъл да предвиди, че две големи морски бури ще спрат инвазията на едни от най-големите завоеватели на изток и ще спасят една островна нация, превърнала се по-късно в една от най-развитите страни в света. Твърди се, че две бури спасили през 1218 година Япония от нашествието на монголския хан Кублай. Флотилията потеглила от континентален Китай и трябвало да се срещне с Южната флота, които да разгромят защитата на японците. Вместо това, в продължение на 50 дни, хан Кублай не можел да помръдне. Съвременни научни изследвания показват, че тайфун е помел флота на хан Кублай, състоящ се от хиляди кораби и десетки хиляди войници, които изчезват безследно в бурните води на Тихия океан. В Дяволското море се носят истории за фантомни кораби, които се появяват внезапно и също толкова внезапно изчезват. Тези кораби често са описани като стари и изоставени, но понякога на борда им има и екипаж, облечен в дрехи от минали епохи. Легендата за Драконовия триъгълник продължава и през 19 век. Моряци твърдят, че са видели жена, която плавала на кораб в Дяволско море. Корабът изглеждал като традиционен японски съд, но обвит в мъгла и доста странен на вид. Никой не разбрал откъде е дошъл корабът и защо упорито преследвал японските моряци години наред. Подобно на Бермудския триъгълник, и за Дяволското море се носят истории за морски чудовища, които нападат корабите.
През 1944 година японски пилот имал странно преживяване по време на тежка битка с американците. Тошияки Ланг твърди, че видял огромно морско чудовище, докато кръстосвал Дяволско море при въздушна битка. Той казва, че чудовище, приличащо на голяма змия, плувало бързо през водата и държало главата си отгоре. Змеят имал две огромни триъгълни крила, които му помагали да маневрира през бурните води. Съществото било дълго около 45 метра. Историята на Ланг звучи невероятно, тъй като няма други свидетели. През 1952 година японците изпратили кораб в Драконовия триъгълник, който да разследва изчезването на кораби, но той потънал с всички души на борда. Първоначално учените нямали обяснение защо корабът внезапно изчезнал. Властите отцепили района за преминаващи кораби. Оказало се, че подводен вулкан е изригнал, точно когато изследователския кораб е достигнал до мястото. Водата станала твърде гореща, изгубила своята плаваемост и корабът внезапно потънал. Екипажът нямал шанс да се спаси. Десетилетия наред районът останал затворен за плавателни съдове. Въпреки всички тези легенди, науката предлага различни обяснения за мистериозните изчезвания в Дяволското море. Този регион е известен със своите бурни води и чести тайфуни, които могат да потопят дори големи кораби. Някои учени предполагат, че подводните вулканични изригвания могат да причинят внезапни промени в морското дъно и да доведат до потъването на кораби. Смята се, че в този регион има силни геомагнитни аномалии, които могат да повлияят на електрониката на корабите и самолетите. И все пак. Въпреки научните обяснения, Дяволското море и Бермудския триъгълник продължават да са обвити в мистерия и да вълнуват въображението на хората. Тези региони остават едни от най-загадъчните места на планетата, където границата между реалност и легенда е много тънка.